Яйце. Да. Айде стати, Йоги, тати да си вземе яйце. Пойдем. Джиджи, вземи си ти яйце. Кое яйце да си изберем? Айде, ти кое ще избереш? Аз имам той. Но. Аха, аз ще си взема от това. Чай сега, айде стати. Айде удрай тати. Удрай сега. Тряс! Ама ти с дупето, Айде от другата От страна. другата страна удари. От другата. Острото. Обърни. С острото, така. Така. Давай. Тряс! Чупи се! Опа! Ти ме излага. Не, ти го удари на криво. Тия номера ги знае. Кой няма да яде Обаче яйце? запад. Кой няма да яде яйце? Аз ще си взема от Джиджи, дай ми твои яйце. Я чакай тук да штракнем яйцата по-отблизо. Другото има. Айде. Няма повече. Не, чакай, дай. Айде, удари това. Тряс? Айде от другата страна. Пак тряс? Удари, обърни си това. Ето това. Ето е здравото. Удари със здравото. Не бе, със здравото бе. Така, айде, сега удрай. Щупи ми го. Дини ми го щупи. Айде, стига толкова сме чупи яйца, после пак. Като отидем на парка, пак ще чупим.